този казус в следващите минути в разговор с тивериополския епископ Тихон, който е наш гост. Добро утро! Добро утро! Къде е ключа от храма, се питаме всички. Този, който го е заключил, у него. Не е у нас, със сигурност. Това руското посолство ли? Предполагам, че е там. Един въпрос, който действително не е чак толкова съществен. Кой заключи храма е съществен въпрос. Те са го заключили. Но вижте сега. Стана много голяма разправия за нещо, което всъщност сега се сети българския народ за църква, за посещение и т.н., че един храм бил затворен. И сега започва разправията, чий е този храм, кой има право, кой не има право и т.н. Ние сме една църква, но тя не е сграда. И църквата не е сграда. Сега на кого е тази сграда, ще има да се карат още дълго време. Е, не е ли ясно документално? Има нотариален акт и то е не, нищо посолство. Не, да, нотариален акт. Той нотариален акт е български нотариален акт. Този български нотариален акт трябва да се подчинява на българските закони. Това е възоснова на някакъв си акт от преди 100 години без една. През това време в Русия, нали, от имперска Русия, император е убит, има революция. След това стана Съветски съюз. След това Съветски съюз и той пропадна. Сега е Русия. През това време в България от монархия стана Народна република, сега е пък само република. Е, това означава собствеността на някакви хора, които датира от тази година, например, частната им собственост, да бъде оспорена заради това, че са се променили събития в исторически план. Разбира се, толкова неща са променени. Църквата оспорила ли е тази собственост? Не е ставало въпрос. Едно е истина, че самата всички религиозни общности трябва да заявят в дирекция по вероисповеданията какво разполагат. Там е към Министерския съвет. Това трябва до края на февруари или до началото, не мога да кажа. И там е писано, че е българска църква. Защо никъде не е казано, че е българска под юрисдикцията на Българска православна църква. Това ли ни казвате? Собственост на Руското посолство, но под юрисдикцията. Ето ги данните сега, по които да, ще се ориентираме, сега вероятно. Да, сега много сложно. Тази... Ние не сме тръгнали на война с Руската църква заради тази църква. Ние искаме чисто и просто тази неприятна случка с техните свещенослужители да бъде някакси по-братски и с дух на разбирателство да бъде преодоляна. Сега се раздухва кой има право, кой няма право. Ами защото сме изправени, съгласете се, в странна ситуация, в която сега всички ние разбираме, че ключа от храма, храм в центъра на София, да, е оставен в Руското посолство. Това е всичко, което сме чули до този момент. И някакси ние разчитаме... Каза ли ви го някой? Това аз не знам. Това бяха по публичните разкази в репортажите, които видяхме и на кадри Елеонора Митрофанова, която е посланник на Руската федерация. Която седи там и затваря, нали? Това е ясно. Иначе всички знаем, но и също на тази маса. Така. Според мен това е нещо. Политиката е изкуството на възможното. А религията е изкуството да обичаш въпреки всичко. Сега на нас не е много трудно да обичаме тези, които 97-ма година се сетиха да си вадат един такъв нотариален акт, без да кажат на никого. Нали? Там ходиха българи и т.н. Имаше български свещеници. Те ги избутаха настрани. А защо Българска православна църква го допусна това? Допусна. Сега трябва да седнем и да се караме между църквите за това, че са се изпъдили. Търпимост. В крайна сметка хората почнаха да влизат. Първоначално те не даваха на българи да влизат вътре.
дадаха и всичко замина. Целта е в крайна сметка, когато хората ходят на църква, да могат да получат една връзка с Бога, а не да ги интересува руско ли е, българско ли е или е казашко, защото и казаците се беха наблъскали вътре. Не знам какво търсят тая в нашата страна, нали? Беха бодигардове там едно време. Едно време към 97 година. Съществено е да се знае, че това е под духовната власт на Софийския митрополит, който е и патриарх. Но предстоятели на двамата на тази църква са двамата патриарси. Предстоятели, официално. Значи, това представителство, което руски патриарх има тук и нашия патриарх пък има представителство в Москва. Там нямаме църква, те са ни дали една църква. Ако ние бехме направили нещо и такова там в Москва, ще стане? Ба, някой път нямаше да, нямаше никой да ни да допусне такова нещо там. Само, че сега миряните стоят пред заключения храм. Един човек в Расо, който ние не разбрахме свещеник ли или се представя за такъв. Виждали сме го в други кадри, как преследва политици пред президентството и Анатемосва. Отслужва някакви служби. Хиперактивен, който... Хайде да не говорим за него. Това е смехотворно. И другия, който пък чети, той пък... Ето се чудим какви са тези хора, кой ги пуска да говорят от името на църквата. С църквата нямат абсолютно нищо. Кой ще отключи храма? Ама няма нищо. Те... Защо ме питате за тях? Не за тях, не. Да. За миряните. За миряните, кога ще бъде отворен храма и кой ще го направи? О, Боже. Ден, два, три. Ще го видим колко време. Сега, ето, каза се, че ще се разглежда въпроса в Светия Синод. Вие знаете, църквата мери с малко по-друг часовник времето. Но за мен е съществено това да се знае, че ние не сме тръгнали на война и ние желаем действително двамата патриарси, макар че е много деликатно сега, ни вкарват в една обстановка да ние да почнем да разговаряме или Светейшия патриарх, нашия синод, да разговаря с руския синод, след като нещата, както виждате... А какво са си казали? Доколкото знам, е имало разговор между българския патриарх и руския. Това беше разпространено и оповестено във вчерашното съобщение на Светия Синод. И какво са си казали? Аз не знам. Предполагам, че не е много, но ще излезе сигурно някой път наяве. Но аз не виждам някаква огромна драма. Това, че някъде 20, 30, 50 човека не могат да отидат този път на църква, еми да отидат в Света неделя. Там пък са мощите на Свети крал Милутин, Стефан Милутин. Не е толкова съществено. Важното е да не се конфронтираме, да не губиме, как да кажа, отношения и т.н. Вие познавате ли експулсирания Васиян? Познавам го, разбира се. И ако ме питате, видинския митрополит беше много омъчнен, а на мен ми е мъчно за този човек, защото всякак се върнем по сега, какво ще го правят, не ми е ясно. Ако е работил в ущърб на България срещу интересите на държавата, в която реално той служи? Карате ме сега да говоря. По презумпция. По презумпция. Не такива като нас, но всички. Руски свещеници. Руски журналисти по света. Руски търговски представители. Не могат да бъдат. Руски, как да кажа, директори на Аерофлот по света. Те не могат да бъдат никакви други, освен хора, които... Да, знаят да работят за техната страна. Сега... Шпиони се нарича. Моля? Шпиони е думата. Шпиони. Вече какво значи шпиони? Това са хора, които събират или предават различни информации. Тези информации по някой път са съществени в подробности. Тук какво е положението, не знам.
Но имате все пак наблюдения. Какво може да извършва като дейност Васиян, което да е в полза не само на религиозната общност, но и на руското правителство? Вероятно това, че... Защото всичко идва от към Македония, нали? Вероятно това, че поддържа огъня да не се признава тази украинска православна църква, която обяви за независима патриарх Вартоломей, защото там има голямата разправия. Макар че... Може ли с действията си да е сложил клин в българо-македонските взаимоотношения, дори когато говорим за църковно равнище, моля за кратък отговор. Може, разбира се, ама дали го е направил, не знам. Но, действително, странно беше, че когато македонската църква дойде тук и поиска ние да бъдем техна майка църква, което беше наша, ние да бъдем техна майка църква, да, което беше невъзможно, защото в момента, в който го бехме направили, щехме и ние да паднем в схизма. Интересно, че точно тогава руската църква започна да има контакти с Македония, да им обещава синьото от небето. Ама как са се развили нещата, няма да разберем скоро, че благодарим ви за вашия деликатен начин, по който ни разказахте това, което се случва и зад стените на храма и всичко, което е свързано с това, което виждаме и ние. А сега, много струновините, Ивайло.